Цветна дъга. Денят ми е палитра от чувства, разноцветна, като шарена дъга. Усмихвайки се аз, тя светла става, но понякога потъмнява от тъга. Синя е, когато много се обидя. Зелена, когато съм спокойна и сама. Червена става справедливост, щом не видя. Превключвам на режим война. Розова е, щом в лицето е кацнала усмивка бяла. Оранжева е тя в сърцето, когато любовта е цяла. И всеки ден е разноцветен, преминава шарен всеки час. В нишките на дъгата оплетен, съдбата ми изиграва пъстроцветен валс.